Отново у нас с военни почести и възстановка на историческата битка беше отбелязана 140-та годишнина от епичните събития на Шипка. И тази година хиляди българи се събраха на върха, за да отдадат почет към загиналите в боевете за освобождението на България. Рекорден брой участници се включиха в една от най-мащабните възстановки, тази на Шипченската епопея. 140 години по-късно баши бузуки и опълченци се сблъскаха отново, за да припомнят как е извоювана свободата. Три деня младите дружини как прохода бранят. Тръпката е все по-висока и по-висока, защото ние всички се вживяваме в събитията преди 140 години. Усещането е голямо. Въпреки, че играеме като противник, изживяваме една такава тръпка, която ни връща 140 години назад. Хиляди българи изкачиха историческия връх, за да видят възстановката на бойните действия и за да отдадат почет на загиналите в епопеята. Ами цялото семейство сме с чувство на радост, на благодарност. Винаги използваме случая да можем да посетиме места, където да научи нещата от действителността, не от учебниците. Тези хора са се борили за нашата свобода, сега ние да живеем. Това е върха, който ни обединява с много неща. Тук разбираме колко много дължим на тези хора, които са загинали за нас, да има една по-добра България. Отбраната на Шипченския проход в рамките на 6 дни през 1877 година остава в историята ни като битката, предопределила изхода на руско-турската освободителна война.